Здравейте, приятели! Ето тук може да се видим, макар и така доста странно. В момента сме в апартамент, който трябва да почистим след приключил ремонт. Моя е честа да се занимавам с банята. Какво правим ние, за да предложим максимално качество на нашите клиенти, да не се налага да дишат прах и да успеят да живеят в по-чиста среда? Какво правим? Използваме индустриални прахосмокачки с 3-степенна филтрация, който въздух, излизащ от тях, е на 99.9% чист, без абсолютно никакви примеси. Без прах, без фин прах, особено този, който е след строително-монтажни работи, знаете, след шкурене на гипсови шпакловки, след фугирането. И ето може да видите блясъка на тези плочки. Те са почистени в момента само с прахосмокачка. Тепърва предстои третирането им с специален препарат, който е отново свързан с отстраняването на фугина, остатъчен ако има, и друг тип циментови смеси, след което подсушаваме и накрая дезинфекцираме. Естествено и смесителите, в случая този за баня и този на умивалника, ще бъдат полирани. Какво имам предвид, като казвам, че използваме индустриална прахосмокачка, за да може да почистим и да оберем този фин прах? Ами ето, давам пример. Тук вече е чисто, може да видите, ръкавицата ми е чиста. Правя така и няма нищо на нея. Тук по-надолу си личи матирането на плочките и ако направя ето така, ето го прахоляка. Този прахоляк ще бъде изсмукан и остава в прахосмокачката, за да може хората да не се налага да го дишат в последствие. Много от вас съм сигурен, че са опитвали да почистват баня, търкат, използват различни препарати, мият с вода, ползват оцет, например, накрая пак всичко побелява и няма никакъв резултат. Не си губете времето, потърсете ни, защото ние знаем как да го направим и да ви спестим време, защото то е най-ценното. До скоро!